Здравейте хора, направих си нов канал. Почнах преди една седмица, имам тези скинове. Да покажа и раничките. Имам и кирки и тези глайдери. Почнах преди един месец. Даваме старт. Имам тези танцове. И този. Аз ще почна да стримвам, но игра преди един месец, не съм много добър. Почти почваме. Аз играя от контролер. Това оръжие е много добро. Дава много готини лазери. Кацаме първоначално тази локация. Не съм много добър, както ви казах. Не съм много добър. Ще кацнем в тази къща. После ще отидем в сейфа. Но не съм чак толкова слаб. Средно. Като за един месец. Имам помпа. Имам материали. Няма първа помпа. Събирам материали. Както виждате, мога да правя трипъл едит. Не, щяхте, това не беше трипъл едит. Има човек. Имам и не е много добър. Той е долу. Убит. Убихме го. Ще махнем това. Взимам се това. За да може да отворим сейфът. Има още един човек. Къде е този човек? Странно. Той е долу. Сетих се. Ще презаредим помпичката. Къде е този? Този изчезна. Не е тук. Отвънка се бият. Отивам. Ще отворим този част. Изпиеме това. Имаме това. Тези. Това е шкафче за патронки. Не!
Ето. Отиваме това, взимаме. Имаме мамут. Изпиваме това. Ще пусна... Не. Ще взема това. Ще взема така. И изкачваме. Отиваме за сейфа. Оттам се стрелят. Както виждате. Имаме не много добър. Минута. Не. Убит. Сложим едно медкитче. Слагаме медкит. Вон тук. Ще слагаме. Мисля, че тук хора. Да, хора. Не, това е болт. Вижте каква болтка. Почти унищожихме сейфът. Приемаме. Унищожаваме. Слагаме. И почваме да имаме. Маркираме тук. Вземем тази кола и отиваме. Както знаете, в подземието ви трябват ето тези, за да си купите различни оръжия. Първо ще убием тези. Не, само ми кажете ми се долу. Тук ли са? Къде сте, бе? Ето ги. Не. Аз губих отбор. Взема патронки.
Къде ми е колата? Ето е. Отиваме към локацията в подземието. Ще качвам клипове всеки ден, до 7 часа ще има клип в канала ми. Канал ми се казва Стоян. Обърнах се. Пак се обърнах. Това е Crime City. Доста добра локация. Идваме тук в подземието. Идваме тук, влизаме тук, влизаме тук, влизаме тук, взимаме така, правим така, взимаме това. Сега скачаме. О, мисля, че взеха митик помпата. 1000% че взеха митик помпата. Взеха я. Този я взем. Не се базикам, взея. Нали. Моля те, кажи ми, че назад. Моля те. Мисля, че взея. Ако я взе си, anyways. Anyways я взе. Anyways, как можеш да вземеш помпата? Ще си взема. Не. Взимам си. Кола. Трябва да си купа метките, бе. Имаме 3. Този идва. Те са двама. Не, друга ми идва тук. Другия идва. Убит. Чакаме го тук. За да може да го видим, да. Той ще дойде оттам, мисля, че. Влизаме тук. Влизаме така. Той е тук. Хора, той е тук. Хора, правим си така. И го наблюдаваме. И тук правим. Пау! Не му взех демидж. Това е лошо, не му взех демидж. Къде сме? Взимам колата. Отивам към него. Мисля да го смажем. Ще го смажем. Нали? Смазваме го. Къде си, бе? Къде си, бе? О, набиха ми хипер демидж. Набиха ми хипер демидж. Става 10 човека, но ме убиха почти. Хилваме се. Преминита. Мисля, че има някой. Тук със сигурност има. Убиха ме, почти ме убиха.
Снайпнаха. Само че откъде не знам. Къде не снайпнахте, давай си. Някъде ме следят, други ме стрелят, други ме бият. Не знам какво става, но сме в паника. От тук да ме стрелят, така. Да убием то. Да ми чуя така. Не видяхме. Убиваме го. Да. Не! Трябва да се хилнем. За да се хилнем, ще отидем тук и ще се върнем. Не му дадих демидж. Правим така. Вземем стая. Хоп. Влезем от тук. Пак. Така. Голямо напрежение. О, там се бият с медалон. Убиха го това с медалона. Покажи се, бе, брат, да те снайпнавам. Някой друг да не ме снайпне с някъде. Ето го. Не, няма никой. Тихо. Тук не. Голямо напрежение. 6 хора остават. Не, остават 5. С нас са толкова. Малко хора остават, но сме. Отиваме в зона хора. Отиваме в зона. Айде човек. Само да влезнем в зона, слизам в колата. Не, мразя да съм в дървета. Мразя. В зона сме. И тук ще ни излезнат, така че правим хоп. Този мисля да го очаквам там. Иначе има хора. Ние сме в зона. Супер. Това е добре. В зона сме. Това е готиното. Ако ме сплитнат, умирам. Умирам. Така че дайте да слезам малко. Не. Ще ме сплитне той. Усещам го. Той ме падна, бе. Гайс, остават 4 хора. Почти сме на викторията. Вътре има хора тук.
Само правя лазер. 76. Фулбокс, тормозим го. Тормозим го. Не се хилне. Оти ако се хилне, ще пикнем. Не бият. Лошото е, че от всякъде ме бият. И те са на средата, разбирате ли? И те само мене. Тук има някакъв. Бягаме към зоната, хора. Взимаме тази кола. Вместо сме на малко, трябва да намерим хил. Ще го вземем този хил и аз не знам, но отивам в зона. Не, моля те. Слизай. Чупи, бързо. Бързо, бе. Давай, отивам в зоната. Бързо. Трябва да направя нещо, въпроса да стане, ама дано да стане. Защото ако не стане, ще се самоубия. Какво да стане? Не, аз нямам материал. Ужас. Влази. Не. Хора, загазихме го, няма материал. Отивам се бия. Какво става? Искам пак да ви напомня, че играя от 1 месец. Горе-долу се справям, така мисля. Вземам материал. Вземам такова. Имам материал. От някъде стреля. Къде? Това някъде аз не знам. Значи сме там. Умрях от зоната, хора. Не, много тъп трай. Това беше от мен. Чао.